Днес сме на азиатска вълна. Ще готвим суши. Правим го доста често вкъщи, защото много го обичаме. Ще направим хосумаки, футумаки, нагири суши. Освен това, сме приготвили една супа, мисо супа, която е с морски дарове. Супата, между другото, е много вкусна и ако искате да ви напиша рецептата за нея, не забравяйте да ми оставите коментар. Ние сме без рукола и започваме. За да направите хубаво суши, най-важното е да използвате добър ориз и да спазвате пропорциите при овкусяването. Аз ще приготвя суши с този ориз, който се продава и в България. Ще използвам 3 мерителни чаши, тъй като използвам оризоварка. Оризът за суши трябва да бъде много добре измит. Т.е. трябва да се мие под течаща вода в продължение на поне 15 минути. 3 дози ориз, всяка една доза по 120 грама, т.е. аз слагам 360 грама ориз, който сега ще прехвърля в една голяма решетка и ще измия много старателно в студена вода. Миете ориза, докато водата, която започне да изтича от него, не стане напълно прозрачна. След това го сложете в съда за готвяне и добавете вода, докъдето е оказано. След като ориза се сготви, го извадете в една тава, за да може да изтине леко и да го вкусиме. Аз ще използвам готова смес за вкусяване, но тя може да се приготви от оризов оцет, сол и захар в паралелни пропорции. Оризът задължително трябва тук нататък да се държи под кърпа, за да не изсъхва. На това количество ориз ще са нужни 4 супени лъжици от ето тази подправка. Сега трябва да го разбъркваме, като се стараеме да не го размачкваме много. Аз използвам лопатката, която е към оризоварката ми. Ние ще оставим суши ориза леко да се охлади, а междувременно започваме да приготвяме топингите. Първо да нарежем омлета за нагирито. Това е японски омлет, сиропиран японски омлет, който се приготвя на слоеве, на пластове. Надявам се да се вижда. Аз съм го приготвила предварително. Ако искате рецептата, пишете в коментар отдолу. Това е много вкусен сиропиран омлет с леко сладникав вкус. Има яйца, мирин, саке, захар, сол. Ще използвам готов топинг от скариди, които са предварително разтворени, почистени и подходящи също за нигири, както и октопод. Той е сварен, нарязан е на парчета, също предварително. Готовите топинги ги купувам от Alex Fish, там продават всеки видове топинги. Сега рибата тон, по два начина ще приготвим. Едната ще бъде просто с хосумаки с риба тон. За целта ще нарежа на ето такива ленти. Толкова се стрипсвате. Това, което остава, ще нарежа на малки купчета. И това ще ни бъде съставката за другото суши, което ще бъде с люта рибатон. Режена малки парчета. Сложете нарязаните парченца от рибатон в една купа. Добавете сока от една трета лимон. Той ще маринова леко рибата тон. Виждате ли как от червена тя започна да става бяла? Това е защото лимонът сготвя рибата. Сега трябва да добавим 2 супени лъжици майонеза и 2 супени лъжици чили сос, който е подходящ за морска храна. Той е лют. Всъщност количеството му трябва да прецените сами. Аз ще сложа една препълнена лъжица. Ще опитам и сега ще преценя дали мога да сложа още една. Така го разбъркваме и го ставаме на страна. И сега ще направим стрипсове от краставица за сушито, което ще бъде без риба. Преди започнете да работите, си пригответе една купа с студена вода, в която капнете няколко капки оризов оцет, в което ще си топите ръцете и ако се налага ножа. Пригответе всички топинги, поставете си ги, подредете си ги. Също така вземете една бамбукова рогозка. Аз ще използвам кори за суши от тази марка, Нори. Всяка кора има две страни. Едната е по-лъскава и по-гладка, другата е по-грапава и най-толкова лъскава. Слагаме кората с лъската страна надолу. Първо ще направим маки с рибатон, с тази, която е лютишката. Намокрете си ръцете, за да ви бъде по-лесно. Вземете ориз и започнете да го разпределяте върху кората нори, като внимавате да не
стигате до края, оставете си един пръст разстояние. Тъй като ориза е лепкав, той лесно се закрепя за кората на ори. Старайте се да е равномерно разпределен, да няма места, на които да има повече, на които да има по-малко и в същото време да не е претрупано. Аз си оставям накрая приблизително това количество разстояние, което е около 2 пръста, където ще завия кората. След като го направите, добавете вътре сместа, която приготвихме, лютата смес, която приготвихме с рибатон, майонеза и лютият сос. И след това се старайте да завиете рулото, като се опитвате зелената част да съвпада с другата зелена част, а не да влиза в ориза, защото иначе ще ви се получи един рисунък, който не е много приятен. Накрая намажете с вода края на рулото, за да може по-добре да се залепи. Стегнете си добре рулото и го оставете в една чиния. За хосумаки ни трябват половин кори. Затова вземете една ножица и разрежете кората на две. Ще направим хосумаки с краставица и хосумаки с рибатон. Много си намокраме ръцете, вземаме ориз и го разпределяме върху кората. Отново настигаме до края. Слагаме рибатон. Не забравяйте тук да намокрите ръбчето. И с помощта на рогозката завивате малко стегнато руло. Ето, слагаме ги при другите. Следващото хосумаки ще бъде с краставица. Намазваме ръбчето с вече заученото движение. Правиме руло. И следващото хосумаки е готово. Аз по принцип имам мод. Това означава, че имам една кутийка, която като се притисне, излизат готовите нагири, долната част на сушито. Може обаче да ги направите на ръка. Когато сме ходили в суши барове в Япония, там майстора просто ги прави пред теб и не използва никакви модове. Това ще си взема една дъска. Ето, нашите основи за нагири са напълно готови. Сега слагаме малко васаби. Слагате по-малко, защото не всички хора могат да издържат на лютивината на васаби. И отгоре после се поставя топинг. Върху един ще сложим октопод, върху другият ще има скарида, върху третият ще има омлет. Приятел е омлетът да бъде с лентичка от нори, която може да си изрежете. И пак трябва да добавите малко вода, за да може тя да залепне и да се получи ето това. За да нарежем нашите суши рула, трябва да намокрим добре ножа с студена вода. Ето как изглежда отвътре спайси рибатон. Хосумаки трябва да са малко по-високи, затова ще ги нарежа на 6 парчета. Това е рулото, което направих микс. Сложих от всичките съставки. Сложих рибатон, малко краставица и малко омлет вътре. Това е, готови сме. Днес имахме един страхотен японски обяд. Също се получи превъзходно, особено това, което беше с леко лютата рибатон. Направихме една невероятна супа, мисо супа с морски дарове, която се готви много лесно. Ако искате рецептата, напишете отдолу в коментарите, ще я публикувам обязателно. Благодарим ви, че бяхте с нас. Ние сме Безруко. Довиждане!